Тъй. Добре, ти глух ли си, бе? Само отида къщ щакта, пощака оперативна лига, обаче с прачката на тя фирма е затегнала, само прави брррр и не ще да тръгне. Ти какво разбираш от оперативна лига? Не работи. Я, бе, кадачо, да ти си копча. Брррто, бе. Работи ли? О, там, прости. И що не работи двигател, бе? Бранчи двигател. Той или е изгорял, или е с прачката. Дигли, слагай стълбът, само отваряме ли болчета, пущам, так, регулират. Аре, дай че оперативно. Трак. Слушай, ще ти еба путката майне. Да има вика. Ще ти еба путката майне. Ако още веднъж ма дигнеш, да ти завивам кружки на тавана, ще ти щупя главата. Майка ти си има, ясно ли ти? Кръще викам и то се заминава, пуска телфи заминава. Следващия път пак нещо се получава и той вика, пак добре, но се пак отива. Барамо, той не работи. Иди да викаш Кертика. Кертика псува и би. И отива. Кертика псува и би. Научи се, бе. На третия ден отидах, молбата. Шефе, не разбирам, отказвам се. Тъй къси, бе, ти има майката ти. Като ти ма, сега ще ма дигаш, ти си на смяна, плащам ти, аз съм легнал 3 часа, ще ма дигаш да ти правя, да ти завявам кружка на тебе, бе. Майка ми си има. Псувам къще и като ги научих, поинове, вече край, никой не ма дига. Който ма дигне, вика, майка ми си има, утре и заминава на кино. Аз съм татурил да вършиш работа, не да ма дигаш, аз да ти върши работа. Пък аз не съм бил, кой знае, голям специалист. Обаче все пак късмет, дето умея. Като ти да бърт, докато пипна и всичко окей. Край. Всичко върви.